Детенце хубаво, пиленце любаво, къде под мишница ста с малка книжчица? Отивам, бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, добро да сполуча. Макар написано преди толкова години, и до днес стихотворението на Иван Вазов звучи актуално, защото грамотността е фундаментално човешко право, необходимо качество, което формира основата на други жизнени умения, възможно решение на проблеми като бедността, заетостта, здравословния начин на живот, фактор за икономическия растеж и приобщаването. Ето как ЮНЕСКО определя грамотността. Грамотността е способността човек да идентифицира, разбере, интерпретира, създаде, комуникира и използва отпечатани и написани на ръка материали, свързани с различни видове контекст. Грамотността включва продължителен процес на учене, който позволява на човек да постигне целите си, да развие знанията и потенциала си, както и да участва пълноценно в общността и обществото, към което принадлежи. Видове грамотност. Основна грамотност. Умение за четене и писане. Функционална грамотност. Умение за използване на четенето и писането с цел пълноценна реализация в обществото. Множествена грамотност. Компетентност за създаване, разбиране, тълкуване и критическа оценка на писмена информация. Ето какъв е ключът за овладяване на грамотността в основно училище Константин Фотинов, град Лом. Основните приоритети в образователната политика на нашето учебно заведение са: създаване на благоприятна среда, която да гарантира постоянен достъп до книги и други четива, както печатни, така и в интернет, в училище, в библиотеката, в компютърните зали, класните стаи и кабинетите. Съвременно начално ограмотяване, свързано с формиране не само на техники за четене и писане, но и осъществяване на общуване в различни сфери от детския живот чрез ежегодно обновление на материално-техническата база в училище, обогатяване на библиотечния фонд, на компютърните зали, на класните стаи и кабинети. Подсигуряване на адекватна професионална подкрепа на учениците чрез съвременни методи на диагностика и прилагане на иновационни техники на преподаване и целодневна организация на учебния процес. Създаване и поддържане на мотивация за четене чрез разнообразни извънкласни форми, ангажиращи свободното време на учениците. Включване на повече участници, ученици, учители и родители в работа по национални и европейски проекти и програми с цел насърчаване и създаване на нагласа за учене през целия живот. Повишаване на квалификацията на педагогическите специалисти чрез семинари, обучения, преквалификации и участие в различни проекти. Засилване работата на методическите обединения като действена форма за самоусъвършенстване на учителите. Приложение на съвременните тенденции в проверката и оценката на знанията на учениците и разчупване на стереотипните форми на преподаване. Усъвършенстване организацията и методиката на преподаване и стимулиране на професионалните изяви на учителите при обмяна на добри практики и споделяне на положителен педагогически опит. Участие в национални квалификационни форми. Сътрудничество с родителската общност, неправителствени организации, обществени и културни институции. Когато се поставят основите на основно училище Константин Фотинов през далечната 1893 година, никой не знае какво ще е бъдещето му, но плеяда учители сеят семената на знанието и предначертават съдбините му, за да пребъде повече от век като най-доброто, най-модерното училище, което повече от едно столетие гради висотите на образователното дело в региона. През 1973 година основно училище Константин Фотинов е определено за базово по внедряване на новото учебно съдържание и съвременни методи на работа. Базовите учители изнасят открити уроци пред колегите си от Лом и региона. Организират се и множество конференции.
През 1981 година училището е посетено от заместник-министъра на образованието Лиляна Стефанова, която е възхитена от срещата си с учителския колектив. И наградата не закъснява. През 1983 година училището е наградено с орден Кирил и Методий, първа степен за цялостна дейност. Днес основно училище Константин Фотинов е най-голямото основно училище в област Монтана и наброява 510 ученици. Разполага с богата материално-техническа база, която се обновява всяка година. Просторни, красиви и светли класни стаи. Библиотека с богат книжен фонд. 3 компютърни зали. Кабинет по безопасност на движението. Стаи за отдих на полуинтернатните групи. Обновен физкултурен салон. Красиви фоайета с много цветя. Градинки и зелени площи, за които се грижат заедно учители и ученици. Преподавателският екип се състои от 37 квалифицирани учители, от които професионален бакалавър по специалността 3, бакалавър 3, магистър 31 учители, от които с второ ПКС 7, с трето ПКС 1 и с пето ПКС 3 учители. Учителският колектив споделя общи стремежи и разбирания за целите на обучението и е убеден, че професията изисква висока отговорност, морал, толерантност и етичност по отношение на младия човек, семейството и обществото. В методическите обединения и комисиите учителите работят върху диагностика на знанията и уменията на учениците и набелязват конкретни мерки за преодоляване на трудностите. За повишаване грамотността на учениците, учителите в основно училище Константин Фотинов използват различни методи и форми на работа, залегнали в годишния план. Самостоятелни работи, работа по групи с занимателен характер в часовете по български език, четене и английски език. Състезание по български език, и състезание по математика. Практика в основно училище Константин Фотинов са и така наречените дни на отворените врати, през които родителите посещават открити уроци на своите деца, а учителите споделят със своите колеги добър педагогически опит. Открит урок по български език. Открит урок по литература. Открит урок по математика. Открит урок по извънкласно четене. Открит урок по развитие на речта. Открит урок по околен свят. Открит урок по литература в 6-ти клас пред учителите от град Лом и региона. Открит урок по литература в 6-ти клас върху романа Потигото с помощта на ресурсният учител. Работата по ограмотяването на учениците продължава и в часовете на полуинтернатните групи. Учениците от тях показват пред своите класни ръководители как подготвят домашните си работи по български език и литература във времето за самоподготовка. Представят пред родителите си изработените от тях презентации по избрани теми с програмата PowerPoint. Изнасят урок по родолюбие, а малките първолаци усилено подготвят своите домашни в часовете по самоподготовка. Ежегодно в училището се провежда маратон на четенето, в който учениците се включват с голям интерес и желание, а тази година се проведе и инициативата «България чете». Нашите възпитаници с огромно удоволствие се включват в мероприятията, организирани съвместно с градската библиотека. Прощаване с букварчето беше част от Дни на отворените врати, с което читалищната библиотека се включва в националната инициатива «Походът на книгите». Част
посветен на творчеството на Петя Добарова. Значим фактор за повишаване на грамотността са и тържествата, които се организират съвместно с родителите. Букволандия. Празник на цифрите, математика, ура! Битова вечер. Посрещане на баба Марта. Ден на християнското семейство. Кой е по-най? Бъдни вечер. И Лазаров ден. А децата от подготвителната група поздравиха членовете на дневен център за възрастни хора по случай баба Марта. Тази година в училището се проведе форум на тема «Професията и креативното мислене» като част от проекта «Система за кариерно ориентиране в училищното образование». Не на последно място трябва да отбележим и ролята на извънкласните форми за повишаване на грамотността. Учениците от нашето училище са обхванати в разнообразни форми: клуб «Родна реч», модерен балет, приложно изкуство, фанфарна музика и мажоретен състав. През годините учителският колектив работи по множество проекти. През 2009 година в училището стартира двугодишен проект «Наследството на Европа. Традициите са живи» към секторна програма Коменски, на който нашето училище беше координатор. Учениците ни имаха възможност да контактуват със своите приятели от Румъния, Италия, Словакия и Турция. Петата поред среща се състоя в нашето училище, където се проведе и заключителният етап на проекта. Гости на училището бяха всички страни партньори. През двата дни учениците се включиха в различни дейности. Финалът на проекта беше отбелязан с грандиозен международен концерт. През 2013 година стартира проект «Заедно учим, творим и спортуваме» към Центъра за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства. Бяха сформирани клуб от Извора, в който учениците имаха възможност да се запознаят с приказките на другите етноси. В клуб «Празнуваме заедно» участниците изследваха традициите и обичаите на различните етноси. Куклен театър, който представи драматизации на приказки пред учениците от първи и втори клас. Клуб «Заедно в спорта» организира турнири по волейбол и футбол. Ателие на занаятите подреди изложби по случай различни традиционни празници. Основно училище Константин Фотинов се гордее със своите даровити възпитаници, които достойно представят своя патрон. Първо място на областен кръг на национална олимпиада «Знам и мога» 4-ти клас. Второ място в раздел проза на третия национален конкурс «Великденско огънче в шепите си нося». Призови места на математически състезания. Първо място в конкурс за детска рисунка на тема «Как искам Европейският съюз да промени моя град» на областно и национално ниво. А всичко това е плод на неуморния труд на учителите. Учителите използват себе си като мостове, по които канят учениците си да преминават. После, когато са улеснили прекосяването им, щастливо се срутват, насърчавайки ги на свой ред да изграждат мостове. Умение, чувство, инициативност, толерантност, ентусиазъм, любов. Учител.